Гледате телевизия Европа. Това е предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров, а сега ще проведем един разговор, който се надявам да обвърже в една сложна картина и във всички възможни нюанси и емоции една книга, която е свързана с реали и с превръщането им в един леко хумористичен сюжет от времето на Втората световна война, от бой в полунощ на световно известния автор Уилям Лортън. Разбира се, през тази книга, която търпи поредно издание на български език, да поговорим и за смисъла на посланието на фона и на това какво се случва днес по света и на фона на сегашните военни конфликти. Мой гост е Темс Сарабаджиева, която е PR и специалист PR и реклама в издателство Сиела, но не толкова това е важното. Тя е човек свързан с литературата, има специализиран блог за литература и по-скоро, може би, не само от позицията на това, че тази книга е продукция на издателство Сиела, колкото със самото отношение към стойността на книгите и към оценка на днешните реалности по света, ще премине нашия разговор. Добре дошли! Здравейте! От бой в полунощ е книга, която има своята разпознаваема история пред българската читателска публика. Сега това е поредно издание. Какво според вас ще бъде новото при поредния прочит? Какво ще бъде преоткрито от тази книга? Основното, което при издаването на Уилям Лортън в този вид даде като резултат е, че редица млади читатели, които до момента не са чували името Уилям Лортън, тепърво се сблъскаха с неговото творчество. Така че от бой в полунощ предлага един изцяло нов прочит и един нов прозорец към литературата за доста български читатели. Хубавото е, че тези издания с прекрасните корици на Дамян Дамянов, както виждате, те са с твърди корици, по-луксозно издание, наистина отвориха вратата на Лортън отново до българските читатели. Така че мисля, че един нов прочит за феновете на Лортън ще даде повече от същите емоции, може би нови нюанси с оглед на случващото се в момента по света, но и изцяло ново преживяване за редица читатели. Новото преживяване може би по-скоро ще дойде от тези натрупвания, които човек неизбежно е реализирал през годините и от това, което трупа като впечатление от събития и войни, някои от които са много близо до нас. Но ако тук в Уилям Лортън имаме хумора, така гротесковото по някакъв начин отрицание на войната, което го прави се измерим на една везна като литературна стойност с Джоузеф Хелър с параграф 22, то дали можем да си представим, че днешни войни, които са войни на цивилизации, войни на религии, биха могли да родят такива парадокси? Някой ден ще се появи ли бъдещия Лортън или бъдещия Джоузеф Хелър, който да опише през абсурдни образи и хуманни категории поредната безсмислица на поредната война? Искрено се надявам да се появи, макар че смятам, че Уилям Лортън съвсем не пише само за една конкретна война, в случая Втората световна война. То се превръща в разширена метафора на антивоенното послание. Наистина едно антивоенно послание, което е приложимо към всеки един момент, тъй като войната, където и да се води, по каквато и причина да се води, винаги е война. Тоест имаме двама или повече противници, които се изправят един срещу друг и най-често хората, които воюват, т.е. тези, които не седят зад кулисите, не знаят за какво точно воюват или дори да имат някаква идея, в един момент си задават въпроса има ли смисъл от това. Най-малкото, защото когато имаш
досек до противника си, откриваш, че той не е чак толкова различен, колкото от теб. Имате едни и същи страхове и надежди, най-вече надежди. И именно това е акцента в Отбой в полунощ. Интересното е, че при Уилям Уортън нещата винаги сякаш се случват около Коледа, в повечето му романи. И може би това е времето, в което той намира точно тази еднаквост у хората, еднаквите надежди и желанието за по-добър живот и за щастие. Защото в крайна сметка тази обща покорените си християнска цивилизация, която противопоставя обаче нациите по политически интереси, надделява тъкмо около такива общи празници. Да. Точно така. Едни от най-разтърсващите сцени, може би, в Отбой в полунощ са моментите, в които момчетата, нека все пак разкажем малко за сюжета, това са група момчета, които са част от специален отряд, който отива да наблюдава врага, в случая германците, в Арденските гори. Те са едва ли не заложници, макар че това е техния подслон и тяхното прикритие в един замък. И постепенно някъде там през декември, тъй като Уортън не дава конкретно описание на времето, на момента, в който се развива сюжета, постепенно те открил, че не са толкова различни от германците. И може би най-разтърсващите моменти са именно тези, в които те се срещат с тези германци и успяват да ги влекат в един антивоенен алианс, антивоенен съюз, който превръща войната в една много гротескова пиеса, която за жалост накрая все пак напомня за себе си. Ами да, защото всъщност грозното лице на реалността, защото е реалност, се оказва по-силно пред антивоенната метафора. Няма как да избягаш от реалността. Да. Самия Уилям Уортън е участник във Втората световна война и един от героите в книгата всъщност се базира на неговата лична автобиография. Художника Лоу, който все пак е едно от свързващите звена на този антивоенен отряд. Така че доста е докосващо това, което Уилям Уортън пише, гледна точка на това, че читателя си представя този човек наистина преживял това. Тоест, това наистина се случва. Още по-забавно е, вие направихте препратка към параграф 22. Бих казал и на Западния фронт нищо ново и с Богом на оръжията. За мен там е по-различно. По-различно е, наистина не е толкова. Не е толкова комично, може би. Да, не, няма. Да. Няма тази сатира към войната, тъй но като. Но пък има друг тип емоция. Така е. Особено с Богом на оръжие. И при Ремарк, разбира се, но има една невероятна емоция на интимната тоналност при С Богом на оръжие. Факт, но това, което е най-комичното и може би най-тъжното в случая, че героите на Уилям Уортън в тази книга, в Отбой полунощ, че точно с Богом на оръжията и на Западния фронт нищо ново. Тоест, историята се повтаря и въпреки тези емоции, които описват и Хемингуей, и Ремарк, въпреки това тези събития се повтарят по същия начин и други хора са жертва на войната. Може би това е най-трагичното в. Мисля, че още един автор, Норман Мейлър, с голите и мъртвите, може да бъде добавен към тези много силни антивоенни послания, излъчвани чрез литература, но според вас, ето това е нещото, което може да направи съизмеримо посланието на такъв книги, на такъв тип книги, с това, което се опитваме и днес да пренесем като послание безсмислеността на войната. Какво прави тук, кое е в основата на изграждането на антивоенния образ и на антивоенното послание? Конкретизацията на лицата, които воюват. Те излизат от анонимността на безименните шинели, пагони, на количествения статистическия сблъсък и се превръщат в човешки единици, конкретни. А човешките единици, изправени
едни срещу други, те започват да се връщат към естественото възприемане на живота. Това силата на Уортън, наистина, той персонифицира войната, дава и имена, дава и лица и качествени характеристики, които може би читателя понякога се открива. Именно тук е и много силното антивоенно послание, тъй като когато един човек се припознае в даден герой, което много често се случва при срещата с добрата книга, няма как да не съчувстваш, няма как да не съпреживяваш. И в един момент идеите на този герой и неговите послания стават и твои идеи, и твои послания. И искрено се надявам точно тези послания на Отбой в полунощ да достигнат до максимално много хора. Подчертавам, че въпреки, че Отбой в полунощ дава заявка да е много тежка книга заради самата си тематика, за мен тя е доста по-уютна и доста по-топла от, например, Татко, която беше доста по-мрачна, макар отново да засяга една доста универсална тема, тази за родителството и отношенията в семейството. Наистина доста, доста светъл поглед има Уилям Уортън, поне до някакъв момент. Друг автор, който се сещам, който можем да привлечем към този антивоенен съюз на писателите, е Руин Шоу с Младите лъвове, например, където отново войната е персонифицирана през личните истории. В една доста по-голяма творба все пак, но хубавото на Уортън е, че успя за много малко обем като хартия да побере толкова много. Ами защото това майсторство на белетристичния детайл при Уортън като че ли е функция и от неговия изящен и много добре разработен психологизъм като подход. Факт. Факт. Да. Уортън е психолог. Има различни мнения относно неговия стил. Дали е доста телеграфен, дали е по-упростен. За мен стилът му е изчистен до изящество, така че да ти повлияе. Той не е претруфен в никакъв начин, чете се доста бързо и лесно. И в крайна сметка обаче успява да достигне до теб, без да използва доста сложни метафори, доста, без да изложва рефрази или препратки. Наистина доста изчистен стил. И тук можем да направим една друга типология, която е също много интересна от гледна точка на стил и белетристичен обем, това, което той разгръща като теми и като начин на повествование. Уортън ми се струва част от една поредица писатели, напълно в състояние да развиват пълноценна белетристика, построена върху различни сюжети, различни проблеми. Например, ако Уортън бъде сравнен с Арчибалд Кронин, да речем, или дори с Хемингуей. Кронин и Хемингуей са хора, които човек като прочете 3-4-5 романа и си казва, да, те също много талантливо, но като една увита около един и същи корен, сюжетна спирала или спирала на образи. Тоест има една повторяемост, нещо, което човек си казва, да, вече това ми е познато от някъде. Докато Уортън всеки път е изненадващ. Факт, дори Ремарк, например, един доста обичан автор в България, е който осцилира Арчибалд, винаги, да, той осцилира около военната тема и някак си остава там, докато Уортън надживява войната все пак. Той успява да се концентрира и върху други теми, които са част от една лична война, може би, защото и в Последна любов, и в Татко, и в Пилето, да, все пак говорим за конфликтни отношения, за отношения, които търпят развитие. Героите на Уортън в никакъв случай не са статични, те се развиват. Много се радвам, например, че точно днес си говорим за Отбой в полунощ, защото преди една година издателство Сиел произдаде първото издание на Уортън, Пилето, с нови корици, и тогава обещахме да издадем Ял, издание, което до момента не е излизало на български език, и до този момент аз лично не знаех, че има продължение. Ако зрителите са неясно, Пилето все пак разказва историята между двама приятели, Пилето и Ял. И тази книга, която пък сега ще
Насочи историята от гледна точка на Ао ми се струва много интересна, защото двамата все пак са два конфликтни персонажа, които се развиват и ми е много интересно на къде той е отвел тази история. Което още веднъж потвърждава неговия огромен потенциал като психологически подход, защото влиза в разгръщане на два позиционирани като полемика образи. Факт. От едната и от другата гледна точка. А можем ли да разширим основата за търсения като сравнение, например, как изглежда една литературна обвързаност като подход за анализ между Уилям Уортън и Гюнтер Грас, да речем? Можем, да. Защото Грас също е много интересен. Да, факт. Зрял до идеята за антивоенност и антинацизъм, да. Писател. Факт. Аз винаги правя едно разграничение между американски писатели и европейски писатели. В случая е още по-интересно. Американски и германски. Германски, да. Да, наистина, но в крайна сметка в ядрото им винаги е едно антивоенно послание. На антивоенна полемика. Вижте, това е много интересно. Едно е антивоенно послание на германски писател Гюнтер Грас, който от младежките си години тръгва с емоцията да е част от ВАФНСС и да достигне до антивоенната идея. Друго е да тръгнеш от американската гледна точка и някъде те се събират. Да, но в крайна сметка някъде се събират и точно това събиране, концентрирането на идеята около безмислието на войната и безмислието на подчертаването на различията, надскачането на границите, всъщност е обединяващото около тях. Наистина е любопитно все пак преображението или преминаването на Грас от привърженик на военната тема. Когато още не е писател. Да. Но ето, че те отново се срещат като идеи и обединяват се като послание. Да, макар и това да е опосредствено през впечатлението от тяхната литература, от техните романи, но тук основното, което така мисля, че е добре и нашата публика да си даде сметка, е, че независимо от какви позиции тръгваш, ако разполагаш с един инструментариум, първо богат език, способност да уплътняваш образи с психологически мотиви и едновременно с това си разположил повествованието на демократична и хуманна основа, няма как някъде да не се пресекат, особено когато става дума за големи произведения, в смисъл с голямо послание. Да. Модерни класици са и двамата, всъщност всеки един от авторите, които споменахме в момента. Точно това е интересното, архетипното връщане към общото, към общото начало, надскачането на изкуствено създадените граници, защото нациите все пак са на политически фактор. Или, например, Татко и Заеко бягай или Спасителят връща. Уникално просто като паралелно мислене върху това какво ти съобщават в най-вътрешното човешко пространство на преживяване. Макар че при Спасителя връща на Селинджър има... А другата книга е на Джон Апдей. Да. Има все пак една обусловеност, времето или периода, в който я четеш. Докато при Уилям Уортън сякаш посланията са доста по-универсални. Това проблем ли е ограничеността? Спасителят връща е ориентиран към една аудитория по-младежка. По-младежка, обаче, да. Не е ли пък компенсацията идва от това, че тогава пък от впечатлението идва много по-силно от такава книга? Впечатлението ти идва много забива, по-силно. Ти се забива, значи ти ще станеш на 100 години някой ден и винаги пак ще си да. Спомнеш. Това са думите на всеки привърженик на Спасителя връща. Аз лично предпочитам разказите на Селинджър. За мен той е, може би, най-гениалният създател на разкази. Но в крайна сметка за мен е и минус, защото рискуваш да изпуснеш читателя, който не се е срещнал с твоята творба в правилния момент. Аз лично
имам тази история. Съдбата на спасителя, ръща за мен е точно това, да. И това е най-често избухващия спор между хора, които обичат да четат и все пак са стигнали до спасителя в ръща. Харесват ли Селинджер и спасителя в ръща или не. И за мен това е голям минус, защото първо я прочетох много рано, после препрочетох много късно. И в крайна сметка неговото послание не достигна до мен. Не ми въздейства емоционално, макар че естествено погледнах творбата от гледна точка на нейния исторически контекст и времето, в което е писано. И колкото и да си неясно с тези послания, когато те не достигат до теб по един емоционален начин, в крайна сметка остават само като заглавие. Между другото, това е също добро послание и извод от нашия разговор към нашата публика. Благодаря на Тайм Сарабаджиева за нейното участие, за представенето и разширения контекст около новото издание на Уилям Уортън, на неговия роман От бой в полунощ. Та това послание, четете на време онова, което е предназначено за всяка възраст, защото тогава то постига много по-голям и пълноценен ефект. Благодаря ви още веднъж, след малко новините по телевизия Европа.